Мария Добрева е от Ивайло в градското село Мандрица. От година и половина е на хемодиализа и се грижи за възрастната си майка. Три пъти седмично извършва животоспасяващите процедури в най-близката болница в Свиленград, която е на 86 км. Но пътните разходи от близо 400 лева месечно се оказват непосилни, тъй като инвалидната и пенсия е 200 лева. За нас се плащам пътни, на шофьор плащам, колата също си е моя. Преди една година ме отпуснаха 3000 лева община Ивайловград, но те парите свършиха. И сега просто съм в безизходица. Последните 10 лева съм сложила в колата, за да дойда до тук, и сега мисля за сряда, откъде ще намеря пак пари, за да сложа в загорило. От болницата обясняват, че за първи път се сблъскват с подобен казус. Болните от останалите общини се извозват от фирма, която е спечелила обществена поръчка, но в случая само транспортирането на жената от отдалеченото село до града месечно ще им коства над 3800 лева, а финансирането е по-малко от половината. Тоест, лечебното заведение ще губи ежемесечно по 2099 лева или годишно това е 25 197 лева. Това трябва да го платим ние, всички, които работим. Това не са малко. Доктор Ермов е писал до Министерството на здравеопазването и НЗОК, но там отговарят, че има подписан договор и това са определените цени, а вариант за доплащане няма. Затова той предложил на пациентката да се премести в Свиленград. И затова аз казах, ако иска, ще търсим квартира и болницата ще поеме разходите по квартирите, защото пак ще съм, няма да ми е такава голяма загубата. Не мога да се преместя в Свиленград, защото ви казах, че майка ми е възрастна жена и после с тия 200 лева да дойде тук на квартира, с тях квартира ли да плащам ток или вода или лекарствата или да че купувам. Така казусът не може да намери своето разрешение, а Мария се надява държавата да помисли и за хора като нея, тъй като, както тя сама казва, са забравени дори от Бога. От социално подпомагане в Хасково обясниха, че жената има право на еднократна помощ от 325 лева.